Евроизборите ще определят дали правителството ще оцелее. Това заяви лидерът на Атака и председател на парламентарната група на Обединени патриоти Волен Сидеров в кулоарите на парламента. Аз не знам формата, в който ще участвам. За мен беше важно от моите колеги да получа ясен отговор. Да, отиваме заедно избор, защото аз смятам, че ако решим това, ние трябва вече да почнем да работим по въпроса. Значи, позволете ми да кажа, че разбирам от тия неща, мога да преценя. Изпускаме времето, изпускаме срок. Може би за някои от тях те не са важни, но пак ще го кажа, пред много пъти го казвах публично. Тези евроизбори ще бъдат ключа към оцеляването на цялото правителство и или ще доведат, или няма до предсрочни избори. Ако се представим слабо ние, патриотите, ще доведат. Аз затова настоявах още последните 6 месеца, не сега. Не сега, оня ден или 6 часа, дето бяхме. Последните месеци аз ги питам само това. Кажете, дайте да ви... Ами чакай да видим, ще видим, ще се съберем. Добре, чакам. Но чакането не работи в полза на цялото управление. Лидерът на Атака говори по темата с евентуалното премахване или намаляване на субсидиите на партиите. Аз съм за намаляването на субсидиите. Нека това да се обмисли разумно. Той има различни страни този въпрос. Ако не получават пари за дейността си партиите, как ще се финансират? Има държави, които и този въпрос са го решили. Примерно спонсорство, финансиране от частни лица или фирми. Всичко може да се преразгледа. Но наистина явно тези субсидии дразнят, макар че те са общо взето, ние сме изчислявали общо субсидиите за партии са по-малко от бюджета на, няма да кажа тук, да не посочвам институции и медии, и на парламента даже. Но очевидно дразнат. Сега трябва да се питаме също така дали от това ожесточение срещу партиите е добро, защото партиите са, те са същността на парламентарната демокрация. Другото какво е? Тоталитаризъм, абсолютна монархия, да, готов съм да обсъждам този вариант. Между другото, това е един добър вариант за управление, но уви в миналото. Диктатура някаква или военна хунта. Това са различните варианти. Парламентарната демокрация предполага партии. Ние 89-та година дигахме лозунгите плурализъм, повече партии, демокрации, нарояваха се партии. Сега партиите са лоши. Добре, кое е хубаво? Да чуем кое е хубаво. Този, който казва партии са лоши, да каже, тогава има и друг тип система на Мусолини, корпоративната държава. Там влизат отделните браншове в парламента, не партии. Има го и това, не е. Все пак, нали, вижте малко политология. Джоване Сартори, може да прочете 3 тома. Основа на политологията. Има ги описани тези модели. И трябва да изберем някой от тях. Правим корпоративна държава. Добре, променяме конституцията, няма партии, влизат гилдии. Или пък правим абсолютна монархия. Цар, имаме си цар, правим го абсолютен монарх. Той назначава правителството, той го маха. Ако трябва да го уволнява... Президентска република също е вариант. Трябва да се говори и да се мисли за този вариант. Защото се вижда, че децентрализацията, ето виждате какво става. Президент, премиер, водят се битки, които не са полезни. Ако президента назначава кабинета и може да има изпълнителната власт, да, някой се опасява, че това е концентрация на власт. Обаче пък дали за България не е по-добрия вариант. Не знам, трябва да го обсъждаме това. Айде да седнем сериозни хора. Сега гледам по студията, политолози, обсъждат сега Сидеров, Симеонов. Айде да обсъждаме това. Какъв тип държава? Каква система? Друга? Ако трябва да променяме конституцията, в каква посока? Бих участвал пълноценно в такива. Сидеров сподели и до кога ще чака отговор от Симеонов и Каракачанов, дали ще се явят заедно на евроизборите. Не знам дали не минава вече границата. Трябва някакъв срок, казвате, ето наближават. Сроковете, ако сложа срок, защо ми поставяш срок? Не? Става, аз не съм такъв да слагам... Добре, до януари месец, ако нямате общо решение. Срок не мога да сложа така изкуствено, защото ще бъде прието като ултиматум. Но не сте ги отрязала. То ще се прояви. То ще Но се трябва прояви. Да имате и то ще кампания. Се покаже. Да. То ще се покаже, ако се забави много, ще бъда принуден да действам както е добре за партия Атака, защото съм я създал с Вера Церец, казва с моите колеги. За сега нямам такива перспективи, защото не съм получил отговор. За мен най-важното е, ние с пред обществото сме заявили патриотична коалиция. Ако тя се
не участва като коалиция по някакви причини на тези избори, ще се търсят всяки вариант. Всеки е свободен да действа както реши. Ми добре, благодаря ви.